Знаете ли защо него не го няма да го стигне място? Това няма място. Ще стане? Спокойно. Забавно ли ти е? Защото те са на софт разходка за това. Не, не. Ние си ходим пеша. Так, кола ще я вайме ли днеска от тука или тук остава? Мило, виждавай си към идиот. Защо направо не ни излачиха, за да може ние да си тръгнем?
Ето ги бе, мила, идват. А трябва да ни извади. Еми да. Хайде влизи в кията и сега ще издърпат. Не, нека първо да издърпат. Мила, няма нищо страшно, бе. Блъкни, бе! Гледай, гледай как се обърна кията. Давай, дърпай! То буксува тука! Прав си, добре! Ha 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 ha!